За малко. Не. Ша, мойш. Ай, давай! Ай, ай, браво! Ай, вата! Браво, Нике!
Hajde, Niki. Smelo Stiljane. Sedi. Bravo, Niki. Hajde, Niki. Bravo. Топка гледай, бе. Стига, Силяне, топка гледай. Къде блещам? Аре, Коце! Коце! Браво, Коце! Коце, продължавай, Коце! Верси ти си! Аре, Викторе, сам! Браво! Айди, Коце! Браво! Thank you.
Браво, Дани! Сам си, сам, трибал! Трибал! Напред!
Още така. Ай, ай, се мая! Добре, Петро. Петро. Той не тича Петър, бе. Той е как? Той го замърза. Ай, Сашо! Сам! Сашо! Митя, не е Удая! Петро, сам си имаш, Дани. Дрибъл, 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 са. Айде, айде, вътре имаш борето, навътре, това е навън. Горе, показвай са. Браво! Що се връща ти толкова? Деми, шиля, бе! Аре, бе, Сашо! Айде, Сашо! Айде! Айде, удар! Брат, рите! Играй! Митя, какво ти мисло?
Nice.